покрил добре фланговете и ще търси промяна в тази посока. Христо Златински. Центриране. Пламен Илиев сгреши определено. Може би никой не му подсказва, че топката ще излезе в фаут, без да е необходимо да я докосва. Така се стига до ъгъл в удар. Фабио Ешпиньо. Центриране на Ешпиньо, отворена топка и това е гол за отбора на Водогорец. Ето как от една грешка на Пламен Илиев състава на Водогорец бележи гол. Вандерсон гледа към небето, а неговите съотборници го прегръщат. Радост в Разград, защото Водогорец побежда на Левски с 1-0. В иначе равностойния матч между двата отбора. Пламен Илиев не прецени летежа на една топка. Вместо да я остави да излезе в фаут, да посегна с ръка, игра последен с нея. А след изпълнението на корнера, резултата бе открит. Вандерсон е автора на попадението. Ето и повторението. Първо грешката на Пламен Илиев. Вижте колко далеч лети топката от неговата врата. Тръгна да я лови. Изпусна я и от тъгови удар. Хубавото центриране на Ешпиньо, без засечено с глава на писката града от Вандерсон, който много добре отклони в обратния ъгъл. Пламен Илиев не можа да се намеси. И така отбора на Водогорец повежда с 1-0.